През 2020 година у нас бедните са станали по-бедни, а богатите по-богати. Което ще рече, че милионерите са станали повече, а малките депозити в банките се топят. Какво се случва с заемите ни? Започваме. Премиерът Борисов и министрите от кабинета на първо за годината работно съвещание за политиката по доходите и следващата фаза на вакциниране у нас. Сметките за водата, парното и топлата вода са били проблем за най-много от хората, които са подписали до омбудсмана с молба за помощ през 2020 година. Полицията залови стотици празнуващи от цял свят струпани на забранени тайни партита във Франция и Испания. Прекалено дълго време ни държат затворени и ни омръзна. Никой не е носил маска, открихме и наркотици. Това е по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Добър вечер, аз съм Спас Кьосиф. Инцидент с туристи в Стара планина в района на Северния Джандем. Две групи туристи са били изгубени в планината в продължение на няколко часа. Спасителните служби от Ловеч и Троян успяха да локализират и открият групите и вече има хора при тях. Става дума за две различни групи туристи, които са закъсали в планината. Едните тръгнали по туристическа пътека Кабела, а другите по Саракая. От планинската спасителна служба казаха за БНТ, че акцията е сложна. Все още не е организирано транспортирането на туристите. Сега, от априлци, включваме по телефона кмета на общината, Тихомир Кокенски. Добър вечер, господин Кокенски. Вие следите операцията. С каква информация разполагате? Последната информация, която имаме от хижаря на хижа Плевен. На практика аз в 3 часа бях с семейството и с приятели в самата хижа. И това нещо се случи пред очите ми. Тия четиримата души, които паднаха в улея, както го наричаме ние, ги видяхме с бинокли далекогледи. И алармираха веднага спасителната служба. Трима от четиримата, които паднаха днес към 3 часа, трябва да бъдат свалени с носилки, а четвъртия, така да се каже, ще слезе на ход. Кажете ми нещо, това заради заледяване ли се получава? Този инцидент, който сте наблюдавали, какво стана всъщност? Точно така. Планината, когато я гледате пред прозорите, е много красива и приятна, обаче практиката е съвсем различна. Горе цялата планина е покрита със сняг, който е идеално заледен. И когато тръгне човек без подготовка и без съответната екипировка, става точно това, което е станало днес. И това е причината за други два инцидента, за които ни разказахте в предварителния ни разговор, станали вчера и днес по-рано. Да, вчера също е имало подобен случай. Човек е полетял надолу. След него днес сутринта, някъде около 11 часа, е имало още един такъв случай. Човек е летял около 500 метра и се е разминал само с охлузване. А хората се транспортират, казвате, към този момент. Вече няма бедстващи. Все още не са транспортирани, тъй като за да ги транспортират с носилки по този ледясъл склон, хората, самите спасители трябва да се сменят на определено време, така че там ще са необходими поне 30 човека, които да помогнат на пострадалите. Благодаря ви много за тази информация. Продължаваме да следим случая. Продължаваме и с другите новини. Доходи, социални плащания, мерки срещу коронакризата и разпределение на новите дози ваксини – темите на първото извънредно съвещание на премиера с министри. Как правителството изпълнява поетите ангажименти в условията на пандемията и по какъв начин ще подпомага през 2021 година най-уязвимите хора и бизнеси? Детайлите от Александър Марков. Освен увеличаването на минималната работна заплата и пенсията за осигурителен стаж и възраст от 1 януари, от 1 юли ще бъдат увеличени всички пенсии с 5%, напомни премиера Бойко Борисов на извънредното съвещание с министри от кабинета му. Ще бъде увеличено също така и възнаграждението за нощен труд до минимум 1 лев на час. Увеличава се също така обезщетението за безработица от 9 на 12 лева на ден.
Изброявайки всички тези социално-икономически мерки и решения на правителството, премиерът заяви, че според него България управлява сравнително добре кризата, предизвикана от пандемията, дисциплина, гражданско съзнание и гъвкави либерални мерки. Въпреки пандемията, кабинетът изпълнява всички поети обещания с гъвкави социално-икономически мерки, заяви премиера. На 7 януари над 2 милиона и 100 хиляди пенсионери ще получат по 50-те си лева, които месеци наред, заедно с нашите партньори, отделяме за всички български пенсионери. В 226 общини и 18 столични района продължава патронажната грижа. 50 000 възрастни ще продължат да получават топъл обяд, 3 000 да се хранят в обществени трапезари, 30 000 да получават пакети за храна от първа необходимост. Размерът на помощта за отопление отново ще е 500 лева и всички семейства ще имат право на детските надбавки и те остават 40 лева за едно дете, 90 лева за две, 135 лева за три деца. 392 000 пенсионери с пенсии между 300 и 369 лева ще получат еднократна добавка от 120 лева за храна. Продължава мярката в подкрепа на затворените бизнеси Запазиме. От 1 януари ще увеличим изплащането на обезщетението. То ще бъде в размер на 75% от брутното трудово възнаграждение, по-високо отколкото в момента даваме 24 лева. По мярката са изплатени 11 милиона лева, в програмата има общо 50 милиона. Министерство на икономиката е подпомогнало бизнеса с около и над 500 милиона лева от началото на пандемията, като очакваме сериозно ускоряване на този процес през следващите месеци, като се надяваме тази сума да бъде удвоена. В сектор сигурност за четвърта поредна година са увеличени заплатите с 10%. Както на военнослужащите, така и на полицаите. 4 поредни години с по 10%, ако вземем и кумулативния ефект, реално е около 48% увеличението на заплатите на хората в сектор сигурност. Премиера Борисов допълни, че на фона на затягането на мерките в Словакия, Франция и Гърция, България управлява кризата добре. Трябва с повече оптимизъм, ангелов да се гледа, ваксините, оздравелите хора. Убеден съм, че ако така внимателно следиме резултатите, ще преодолеем пандемията по възможно най-добрия начин. За съжаление, нашите европейски, не само и други съседи извън Европейския съюз, в момента продължават с най-тежките мерки. Пълна карантина, затваряне на църкви, затваряне на училища, затваряне на фризьорски салони. 305 милиона лева са дадени до момента за ваксини. На заседанието беше припомнено също така, че част от парите за модернизация на българската армия ще бъдат вложени в български предприятия. Това са мерките на държавата, а хотелиери в курортите край Варна предупреждават за масови фалити и съкращения на служители, ако държавата не подпомогне сектора, който работи сезонно. Те настояват за допълнителни икономически мерки за компенсиране на собствениците, които не могат да се възползват от помощта на държавата. По темата Петя Иванова от Варна. Добър вечер. Заради пандемията от COVID-19 през изминалото лято много от хотелиерите край морето работеха без печалба, а някои от тях дори и на загуба. Техните разходи обаче продължават целогодишно за данъци, за такси, за поддръжка на хотели, дори и за заплати, макар и на много малка част от персонала, който са запазили целогодишно. Много от хотелиерите имат и кредити, които трябва да погасяват. Те обаче не могат да се възползват от нито една от мерките на правителството в подкрепа на бизнеса, тъй като работят сезонно. Какви са исканията на собствениците на хотелите, за да няма фалити, чуйте в следващия репортаж. Станислав Стоянов е сред собствениците на хотели в курорта Златни пясъци, които отвориха това лято. Заради пандемията обаче хотелът му е работил едва с 30% от капацитета си и е почти на загуба. Сега хотелиерът няма с какво да покрие разходите си и вноските по кредитите. Правителството, което трябва да направи като мерки, да се стимулира с финансова ваканция, нали, от кредитното обслужване. Съответно, нали, на местно ниво има такси, които могат да се разсрочат, могат да се облекчат сроковете за плащане на данъци. Хотелиерът прогнозира, че следващото лято ще е още по-трудно. Заради пандемията все още няма никакви ранни записвания.
няма организирани чартерни полети, там стои много неизвестни, туроператорите не смеят да оферират ранни записвания. Най-голямата надежда на туристическият бранш е ваксината срещу COVID-19. Ако тя е ефективна, фалите в туризма може и да няма. Достатъчно хора да се вакцинират, да отмине тази пандемия и, разбира се, да се следи за качеството на туристския продукт, което, между другото, в резултат на тази пандемия доста се повиши. През тази година ранните записвания ще отстъпят място на резервациите в последната минута. Предните години записвания в последната минута са били някъде около 30% от всички резервации. През следващия сезон сигурно те ще бъдат 60-70%. Тази година отново ще се разчита на българските туристи, които през миналото лято приоткриха страната ни като дестинация. Не трябва да обръщаме гръб на българския пазар, макар и малък, той е важен и бихме могли да го използваме особено за разширяване на туристския сезон. Пред сезон, след сезон, по линията на спа и здравния туризъм. Според хотелиерите обаче са нужни най-малко 3 години, за да се възстанови напълно туристическият бранш след пандемията. През кризисната 2020 година сме теглили повече заеми. В сравнение с предходната година, българите са взели с 12% повече ипотечни и с 5% повече потребителски кредити. И сега въпросът е на какво се дължи това. Питаме Гергана Гайдарова, която работи по темата. Сега е в студиото. Добър вечер. Здравейте! Декември се оказва рекорден за кредитирането в България, като това обаче се дължи на кредитите, които хората теглят за недвижими имоти. По отношение на потребителските кредити, увеличение също има, но то е по-малко спрямо предни години. При потребителските кредити парите най-често са предназначени за ремонти на дома, покупка на обзавеждане и подобряване като цяло на условията на живот. И почти никога за луксозни стоки. А посегнахме ли към допълнително финансиране за подаръци по празниците, вижте в следващия репортаж. Кризата, предизвикана от COVID-19, повлия и на бюджета за подаръци. За някои те останаха символични. Бюджета ви за подаръци по-голям или по-малък беше спрямо? Никакъв. По-малък. А наложи ли се да прибягвате до кредити покрай празници? Ами, принципно не. Не винаги скъпия подарък е израз на уважение към някого, а вниманието, което проявявате с нещо дребно, което мисля, че всеки може да си го позволи. Според анализатори, през 2020 хората са разчитали на кредити само за наистина важни неща. Ако гледаме детайлно, ще видим, че хората отзети в сектор туризъм, ресторантьорство, хотели, те намалиха и почти спряха търсенето на кредити. Пазара се движиш от тези сектори, които не бяха засегнати от коронавирус кризата, IT сектора, фармация, енергетика и други. Интересни тенденции се наблюдават и в размерите на кредитите, които теглим. При потребителските кредити средния размер се запазва, той продължава да е около 10 000 лева, докато при ипотечните кредити той нараства и средно за страната теглим около 110 000 лева ипотечни кредити. А ето и едно от обясненията. Купих си апартамент на морето. А защо решихте тая година? Как се решихте на тази страна? Трябваше ни по-широко пространство, защото имахме там един. Беше ни мъничък, изкарахме пандемията първоначално в него, обаче ми се оказа, че не е доста тесен, затова си взехме по-голям. И макар за повечето хора бюджетът за подаръци тази година да е свит, луксозните стоки продължават да имат своите почитатели. Получих пръстен. Аз лично какво съм подарявала? Едни обувки от различен бранд и мисля, че очаровах хората. А за други подаръците няма как да се измерят с пари. Това е най-хубавия подарък, който получихте и подарихте. А подарък на 2021 година обаче безспорно е ваксината. И сега започва подготовката за изпълнение на втората фаза от ваксинацията. Това стана ясно още на съвещанието при премиера Борисов. Тя ще обхване 15 000 души в домовете за възрастни хора и около 11 000 души персонал. България чака пристигането на нови доставки с ваксини след понеделник, обясни пък здравният министър Костадин Ангелов. В момента общините събират списъците с съгласие, защото те са безплатни и доброволни. И щом дойдат след няколко дена по-голямото количество ваксина, да имаме готовност веднага в тези домове за възрастни хора да се направят ваксините на хората, които желаят.
Ситуацията в страната се подобрява, като отчитаме траен и отчетлив резултат от въведените противоепидемични мерки. Към днес заболеваемостта е 180 на 100 000 души, 14-дневна заболеваемост. Намаляват и пациентите в лечебните заведения, които са с доказана COVID-инфекция. А в Европа строгите мерки по празниците не спряха някой да извършат драстични нарушения. Френската полиция, например, разкри нелегално парти, на което са присъствали повече от 2500 души. При това от цял свят. Днес в Испания униформени изведоха от изоставен склад стотици хора, които вече втори ден били отдадени на денонощно парти. Идеята била да продължат поне до понеделник. Вижте. Това не са архивни кадри от времето преди пандемията. Този момент от рейв парти във френския град Бретан е запечатан от един от 2500-те му посетители. Незаконният купон започнал в четвъртък и трябвало да продължи до вторник. Организацията била перфектна. В изоставения склад, превърнат в дискотека, имало два камиона с техника за озвучаване, барове, сервитьори и дори щандове за храна. Дошли посетители както от Франция, така и от Белгия, Великобритания и Холандия. Знаехме, че поемаме голям риск, но искахме да отидем на парти. Прекалено дълго време ни държат затворени и ни омръзна. Макар и над 100 000 полицаи и жандармеристи да бдяха в новогодишната нощ за нарушители, незаконното парти продължило близо 3 денонощия преди някой да разбере за него. Когато в ранните часове на днешния ден полицията опитала да штурмува, част от хората проявили агресия, хвърляли бутилки и камъни и подпалили една кола. Арестувахме повече от 800 души. Нарушени са както вечерния час, така и забраната за масови събирания. Никой не е носил маска, открихме и наркотици. Зажаднели за забавление се оказаха и няколко стотин испанци, които също се събраха на парти в изоставен склад, но в предградията на Барселона. Повече от два дни незаконното събиране продължило без прекъсване, докато хора в съседство не подали сигнал в полицията заради силната музика. Затягане на мерките в Гърция. От 6 сутринта утре до 11 януари хората ще трябва да останат по домовете си. Спира работа секторът на услугите. Въвежда се и вечерен час от 21 до 5 сутринта. Затворени ще бъдат и църквите. А докато Европа прави първи стъпки в масовата вакцинация, за две седмици Израел имунизира над 1 милион души. Заявката на премиера Нетаняху, който се бори за трети мандат, е до февруари пандемията вече да е отшумяла в страната му. У нас проблеми с водата, парното и топлата вода мъчат най-много хората, които са писали до омбудсмана с молба за съдействие през миналата година. 13 200 граждани са писали до Диана Ковачева през миналата година. Колективните подписки, жалби и петиции са 23 865. Най-много хора са недоволни от лошото качество на ВИК услугите и високите и неразбираеми сметки за парно. На трето място са жалбите, свързани с проблемите с социалните права, образованието и здравеопазването. А от понеделник се променят някои правила за паркиране в София. Зелена зона ще работи и в събота от 10 до 18 часа. В съботните дни синята зона също ще започва от 10 часа и ще приключва в 18 часа. В понеделник започват да функционират и новите части на зелена зона в квартал Яворов и квартал Иван Вазов. И още нещо важно, от понеделник контролерите в градския транспорт вече няма само да продават билети, а ще глобяват, ако нямаш предварително. Жителите на квартал Яворов от години настояват кварталът им да стане зелена зона. От понеделник това вече ще е факт и десетките автомобили, които паркираха кой където намери, автоматично ще изчезнат. Това тук не е буферен паркинг на София. И освен това е по-добре да има повече хора, отколкото коли. Това на нищо не приличаше до този момент. Сега отивам точно на Будапеща да доуредя нещата. Някои от жителите на района обаче не са доволни от въвеждането на новата зелена зона, защото ще изчезнат част от паркоместата, например тези в зелените площи. От противниците е и Надя. Семейството им има два автомобила и се притеснява, че след въвеждането на новата схема ще има недостиг на места. Ние даже сме направили и петиция в общината, малко да се преразгледа решението. Не да се отмени, предполагам, но да се отворят повече места.
Освен нова схема за паркиране, улиците в квартала вече ще са еднопосочни, знаците са поставени, новите колчета ще се монтират след нова година, а маркировката ще се прави на пролет. От Центъра за градска мобилност признават, че в момента нямат възможност да подобрят паркоместата и затова на много хора им се налага да паркират върху кал. Логично, наистина, да насочим вниманието си към ремонт на такива площи. Тази година, предстоящата обаче, няма да имаме финансова възможност за това. До сега границите на зоните бяха близо до центъра и така в граничните райони имаше проблеми с паркирането. Някой водач, който иска да отиде до центъра, а пък иска да избегне плащането, ще му бъде доста далече да си остави автомобила там, където е границата на зоната и да отиде пеша или с друг транспорт до центъра. Тоест това не му върши работа вече. Новост при издаването на винетен стикер е, че няма как да го получиш, ако нямаш технически преглед, т.е. ако автомобилът не е в движение. И още нещо важно. Работното време и на синята зона в събота ще започва от 10 часа, а не както до сега в 8:30 и ще приключва в 18. А за финал избрахме една история на котка от Полша, която се превърна в сензация в социалните мрежи. Повече от 9 години животното живее в хралупа, високо на едно дърво в град Братошице. Котката, която си няма име, но пък има много почитатели, категорично отказва да слезе от дървото и многократните опити да бъде преместена, да живее някъде другаде, са неуспешни. Според хората, тя е или била оставена там още като бебе, или се озовава върху дървото, бягайки от кучета. И така 9 години. За разлика от слънчевото време днес, утре ще вали. Подробности само след малко в прогнозата с Павлета Терзийск. Разделяме се, като ви напомняме и че при нужда от още новини винаги можете да ги намерите на сайта ни. А сега следва британската криминална комедия «Пекарят». Главната роля е звездата от сериалите «Милиарди», «Вътрешна сигурност» и «Братя по оръжие» Дейми Льюис. Приятна вечер. На вечер.